приятел, да говориме, понеже той е всеки път е в тази тема, не знам защо се вгледа в мене. Ми е приятел, се вглежда в мене. Предлага му официално през Футболния съюз да попита, ако може да свири матча, ще му дам той да свири. И даже да вземе още двама помощници от фен клуба да са помощници. Само четвърти и петия съдя, ако мога да са от Футболния съюз. Нека да отстрани. Мисля, че не влияят много, но той ако вземе свирката, няма да му се разсърда, и за да, нема, за да има мир. Защото такова изявление, като дойде в четвъртък, нагнетява една обстановка, която е излишно. Не знам защо се... Не знам първо кой е той, дето му е взел интервю и го е публикувал. Значи това е несериозно нещо. Сега тук дай да фана аз нашия шеф на фен клуба да каже, че примерно Черноморе много ще ни ритат и да вземе от УЕФА някой да гледа колко ритат и колко не ритат. Несериозни неща. Битвей. Господин Вуцов, все пак конкретни имена, докъде е стигнал трансферът на Ханза и тази спекулация, която вие споменахте за евентуалното преминаване на Доре в Литекс, до колко говори ли сте? На 0%. Ето истината ви казвам. Айде ще разкрия една тайна, която няма да ви казвам. Аз лично имах разговор с собственика на Литекс да привлечем един или двама от по-младите футболисти на Литекс. При всяко положение той ми каза, че ще си говори с него щаб. Разговор е преди два дена. Не се чухме вчера, надявам се чуем днеска. Аз съм дал не които те ни предложат, които им остава, а съм дал имената на трима души, които нас интересуват. Ако те няма да ги ползват, не искат да така, вече да седнем да се разбереме какъв е варианта. При всяко положение, дали ще бъдат от нас купени, подарени от Литекс или какъвто и да е вариант, или ще бъдат преотстъпени, примерно, но няма да бъде повече от един преотстъпен, това е категоричното ми желание, но който и да е преотстъпен, ще има договорка с Литекс, да има някаква цена и след време, ако при нас нещата променят финансовия си характер и този футболист играе добре и ние сме доволни, да може да си го откупяме. Не искам да вземем един футболист, който да играе добре, да сме доволни и след 5 месеца или след 6 месеца или след 8 месеца да знаем, че както и да свършат нещата, той си отива тук. Ако има възможност, даже на по-висока цена, да има някаква цена, на която да го откупим. Ако може, може, ако не може, не може. Но за Доре не е ставало една дума на въпрос. Не съм чул някой друг от клуба да ми е казал, ако има някакви разговори там в канцеларията, и аз не ги знам, но вчера, поне вчера, днеска не съм бил в канцеларията, защото знаете, че бяхме от 8 клуба в Събраканата да тренираме, не съм чул оферта за Доре от Литекс. И не вярвам, че има такава добра оферта. Така е написано още повече за размяна и за техния футболист. Така че мисля, че не е вярно. А какво беше друг? За Ханза. За Ханза е тът всеки ден оферти. Ето казвам ви го честно. Но всичките оферти са смъкотворни, айде да не казвам друго. Не са реални. Не се доближават с нищо до цената, която е определена от клуба. Цената от клуба при всяко положение е доста по-ниска от цената, която е купен. Той е преди 6 месеца. Все пак, един играч купен преди 6 месеца, трябва тук да са му щупили двата крака, за да го продадем за тия цени, които го предлагат. Аз мисля, че Хамза, ако не е надминал себе си, то в никой случай не е разочарование за Ботев. Игра на не лошо ниво. Може би не е неговото ниво. Може би може повече. Но сега да го купиш примерно за 10 лева, казвам го абсолютно теоретично, без значение. И да искаш да го продадеш после след 6 месеца за един, значи този играч или за два, трябва през това период, тук 6 месеца или въобще да не е играл, или нещо да е ранен, някъде да са го, нещо да са го направили, за да искаш така цена да го продадеш. Значи, ако отструва 10, приемам, че клуба е назор или нещата и той не иска, нормалното е да му искаме поне 5-6 лева цена. Примерно казвам ги като теоретичници, не ги приемете в никой случай за реалност. Има оферти, но даже ще ви кажа, имам лично на мене челен супадика, да ме пита дали ще играе срещу Черно море, за да може в неделя да дойде един сериозен клуб с сериозен треньор, немски треньор клуба, няма да казвам нито клуба, нито името на треньора, иска да дойде да го гледат неделя. Той е с болки в кръста, четвъртък и петък, днеска е по-добре, сряда и четвъртък, извинявам се, но тренира. Малко се нарушени нещата при него, ще го час за час ще го коментираме. Днеска утре ще видим. Другия, който е така с някакви по-сериозни проблеми, е Лукин, който вчера направи ядромагнитен резонанс, имаше някакви съмнения за в областта на менискуса, здрав е, но има някаква болка, нарушена му е подготовката, но той е добър футболист. Умен футболист, сериозен футболист и с него
решение. Ще вземе също утре. Утре ще прави опит да тренира абсолютно пълноценно. Ако е здрав, слиза в групата, ако се наложи да играе, играе. Ако не може, пак казвам, аз не се страхувам от това. Незаменими няма. В никой случай не смятам, че има незаменими хора. Има такива, които са много важни. И искаме, но когато не може, няма да правим нечовешки неща. Нали? Да, правя. Юношеския национал Станислав Драмов се включи в подготовката. Какво е състоянието му? Готов ли е за матч? Ами, значи той е играл е матчове, добре е. Ще бъде в групата. Дали ще започне, ще видим спрямо от това. Аз сега я показвам и директно. Хайде, още един кост. Аз горе-долу съставяме и аз за матча, но ще мислим. Ние сме 4 човека, имаме 2-3 варианта. Искаме с нещо така да бъдем ефективни спрямо противника. Искаме там, където знаем, че той има някакви слабости, да се опитаме да ги използваме. А ние мога да използваме с хората, които имаме. И обратно там, където знаем, че примерно те са по-ефективни, не искаме да натрупаме хора, където да бъдем неефективни. При всяко положение Станислав Дранов ще играе в неделя. На колко време и как, какво, ще видите в неделя. И аз не съм решил, ето казвам. И аз не съм решил колко, как, какво да има. И предвиждам го и като в единия вариант и да почва, в другия вариант да влиза до поле. До неделя по-време. Други въпроси? Лекарова.